към парламента и Калина Влайкова, която би трябвало да е пресрещнала и хванала за интервю поредния депутат с отнет имунитет. По-скоро доброволно, май вчера той си го отдаде. Става въпрос за Александър Методиев, депутата от ДПС, известен като Бат Сали. И преди малко си казахме, човекът, който беше уличен отново в разследване на Марин Николов, че май контролира частното енерго в Самоков. Нищо никой не му направи, напротив. Сега обаче прокуратурата се задейства заради арогантно поведение на Бат Сали на пътя и с полицаи. Калина. Добро утро. Очевидно имаме класическия случай, в който по отношение на една и съща случка двете страни имат коренно различни версии. И в случая с Александър Методиев, Бат Сали е точно така. Обвинението към него, знаете, заплахи, арогантно отношение и обиди към полицаи на пъти при случка на 1 май в Костенец. Самия Бат Сали обаче казва, че нито е обиждал, нито е заплашал, а просто се е информирал и е отишъл да поиска обяснение от полицията, защо спира само управлявани от роми автомобили. Затова и първият въпрос към Бат Сали. Наистина ли вярвате, че полицията спира коли на етнически принцип? Аз не вярвам, но по принцип при получените сигнали в въпросния ден, аз се отзовах на тези сигнали, отидах на място и наистина при появата ми и при поискането ми на информация, така също ми беше отказано с много така арогантен тон. И просто не отговаряше на тона на служители на Министерството на вътрешните работи. И след това, което най-много ме така озадачи, е това, че не се представиха. И аз по принцип всеки нормален гражданин на тази страна ще си помисли, че наистина тези полицаи са мними полицаи, които изборно спират водач на правилни средства, които са по-мургав цвят. По-мургав цвят, казахте го и вчера, когато имахме възможност в крачка да разменим 2-3 думи с вас. Как си го представяте? Седи патрула и се взира през стъклата на автомобилите, вижда мургав и вдига палката. Ми да, то е много така лесно може да се види какъв цвят на кожата има даден водач, защото разстоянието и там самия участък на пътя не позволява така по-висока скорост и също време, като видят някой така по информация на моите, нали, на моите информатори, т.е. 13 футболисти. Не всичките са ми дали сигнал, са ми подали сигнал. Някой от тях, буса, който са се возли, съответно водач на правото средство ми се обади, а преди това са ми се обадали и двама водачи на моторни правови средства, които са били преди това спряни, също по такъв начин. По принцип не мога да давам точна информация сега в момента, защото много добре знаете, че нямам правото и нямам разрешението от прокурора да говоря относно по този казус. Добре, кажете тогава какво направихте вие, когато се върнахте на това място и видяхте патрула и се натъкнахте на това, по думите ви, арогантно отношение от полицаите? Пак ви казвам, аз не мога да говоря по този случай сега, защото нямам разрешението от главния прокурор и съответно от наблюдаващия прокурор за излагане на факти и обстоятелства по този казус. Но аз не съм се върнал там, аз съм отишъл на място след подаден сигнал към мен. Размахвахте ли депутатската си карта, за да демонстрирате своето положение и по този начин да въздействате на органите на реда? Не съм размахвал депутатската карта, но съм се лимитирал, дал съм си депутатска карта на съответният мним служител на Министерството на вътрешните работи, за да достоверя, че наистина съм народен представител в качеството си на такъв. Поисках сведения относно работата и санкциите, които са направили до момента. Ако това е размахване на карта, за да покажа, че съм представител на Народното събрание и съответно при отказа да ми бъде предоставена тази информация, аз им подадах другата страна на картата, която ще прочетете я.
Държавните и местните органи и техните администрации са длъжни да оказват съдействие на народния представител и да му предоставят при поискване сведения и документи във връзка с изпълнение на правомощията му. Народният представител има право да посещава всички държавни и местни органи, министерства, ведомства, учреждения и организации. Дава ли право обаче това? Това е размахнена на карта, защото аз като документ гражданин нямам правото да искам такава информация. Първата ми информация, първата ми поискана на такава информация ми беше отказана и тогава им посочих, че аз имам правото да искам тази информация. А дава ли ви това право да се обаждате на шеф на полицията, да искате на него обяснения? И след като ми беше отказана и по този начин информация и не се представиха, и аз имах пълното съмнение, че тези полицаи са мнени полицаи, тогава се обадих на въпросния началник на РПУ на Костенец. Ваш съсед? Мой съсед, който живеем на една и съща улица, в разстояние на около 100-200 метра. Познаваме се много добре и логично да му се обадаш, като сме и приятели. Пак различни гледни точки. Въпрос от студиото слушам. Ами аз съжалявам, че господин Методиев не може да ме чуе, но тук той спекулира с цвета на кожата си. В момента аз самия имам сериозен тен, но надали някой ще ме спре за това, че имам тен, господин Методиев. Аз съжалявам, че не може да ме чуете. Това е първо. Второ, показахте картата си, на която мисля, че втори ден я показвате тая карта и обяснявате как трябва всички да ви сътрудничат. А в същото време вие демонстрирате пренебрежение към органите на реда и не спирате, след като сте получили указание за подобно нещо. Така, Милен, добре ме подсеща да върна към началото на събитията. Направихте ли тройно неправилно изпреварване, т.е. пътно нарушение и отказахте ли да спрете на подадения ви сигнал от страна на патрула? Пак ви казвам, това всички тези факти ще ги кажа на разследващите органи. Аз нямам право да излагам факти и обстоятелства относно този казус. Нямам това разрешение. А по принцип съобразявате ли се с правилата теза? Значи, естествено, винаги съобразявам. Всички сме водачи на моторни превозни средства, независимо каква длъжност изпълняваме, всеки трябва да спазва закона. И друга забележка, отново от Милен Кова, дещи е в Здравей България, че в момента и той има много сериозен слънчев загар и не се е натъкнал на пренебрежително и лошо отношение и тенденциозно от страна на полицията. Тоест той ви подозира в лека манипулация по отношение на цвета на кожата ви и вашия етнос. Ще му отговоря света на този въпрос, ще му отговоря след приключване на разследващите органи с техника. Добре, окей, добре. Виждаме както Калина по този казус. Калина, ела да пием по едно кафе, остави господин Методиев да си отговаря на въпрос. Само ще напомня, че не всеки със тъмен загар на кожата, както му каза той, че по принцип тази... Именно, че не всеки. Скълъпена и направена в този ден е... Много добре направена страна на други институции. Господин Методиев, няма нищо скълъпено в това да не спирате, когато органите на реда ви окажат, че трябва да спрете. И нямам правото да говоря, но в принцип ще си заснат всички неща, кой, как и защо. Калина, един въпрос от мен. Защото знаеха, че моите футболисти и голяма част от феновете на този футболен отбор ще минат по този път. Защото всяка година там се провежда националният ромски турнир. Искат да пречат на футболните победи на ромския отбор на Самоков? Ще, казвам се, много сложен. В процеса на разследване ще спочат нещата кой, за какво и защо е направено това нещо. Има един последен въпрос от мен и с това трябва да приключим това интересно интервю. Да не би да е с златен талон Александър Методиев, като водач на пътно превозно средство? Има ли актове, колко пъти е спиран? Така, първата му среща с полицията ли и с наказателното постановление ли е това на пътя? Как изглежда пътното ви досие? Имате ли златен талон, досегашни нарушения, глоби, актове? Има съм нарушения, да. Всеки... По-голямата част от водачите на моторни превозни средства са по един или друг начин нарушавали закона. Писали ми съм някъде да се за неправилно паркиране. Превишена скорост, неправилно изпреварване? Неправилно изпреварване, не. Превишена скорост, да. Последно ще ви помоля много бързо да коментирате думите на главния прокурор Сотир Цацаров. Той казва, че в тази случка вие сте демонстрирал чувство на безнаказаност и след това сте направил опит той да бъде потулен. Вече сериозно.
Аз не виждам с правомощите, които са ми дадени, да съм превишил своите права и да съм попречил на тези мними полицаи да си вършат служебните ангажименти. Благодаря много. Това беше Александър Методиев Вацали. Вчера той спомена, че вижда всъщност опит за предизборно въздействие в нещата, които се случват около него. Факт е обаче, че това е третия случай, в който неговото име се заплита в скандал. Така че предстои да видим разследването и резултатите от него. Благодаря, Калина.